Здравейте, приятели! Имам още една доставка и сега аз се отворих и нека да видим какво има вътре. И вижте. Сега ще отворим. Това е калъфът или дядо, или за тати. И това ще го оставя. Ето го моя калъф. Сега ще го покажа какъв е. Ето сега. Ето го. Ето моя телефон. Сега ще го пробвам да видим как става. Сега. И аз го сложих, ето видим как става. Супер е. Сега. Свалих го. Сега започваме с другото. Ето такова. Чакай да видим. Първо го видяхме и следващия ще видим. Сложи го. Вижте как е хубав. Сега го свалям. Добре. Сега започваме с третия и той е много хубав. Ето го. Само че е по-малко. И е тук. Сега ще го пробвам. Добре се, иначе има и такива. Ама пак се ядат. Следващо няма други калъфи. За това ще видим друга форма. Ето стойката за телефона. Има ли още една, но за това мама ми поръча още една. Сега ще ви покажа. Ето, така е. И ето така. Добре изглежда. Да, изглежда добре. Може и легнал. Ето. Сега да видим други. Какво е това? Сега ще видим. Това е ключ за колата. Майка ми поръча за тази. Вижте колко е як. Чакай. Той се отваря също. И не знам как работи. Затова го оставили. Имаме един балсам. Майка ми го поръча. Затова ще видим кафе отвътре. Вижте с колаген. И сега ще го отворим. Сега го отворихме.
Кулаки. Много е хубаво. Пишете в коментарите. Пишете в коментарите кои ви е харесал от тези трите. И ви харесайте видеото. Чао!